Здравейте отново и добре дошли в канала на Plant Corner. В това видео ще разгледаме растението Aloe arborescens или на някои места, както го казват Aloe vera, макар че това не е много коректно, тъй като Aloe vera е различен вид. Ще засегнем важни въпроси като отглеждане и грижа, каква светлина е необходима за отглеждането, каква почва е необходима при отглеждането на това растение, подходяща температура, как се полива, как се наторява при необходимост, съответно пресаждане, как се размножава и лечебни свойства, както и други неща. Ще обхванем в това видео, нека да започнем. Няколко думи за значението и произхода на Aloe arborescens. Arborescens идва от гръцки, тъй като това е от по-старите екземпляри, които са с дървовидна структура, както може да видите. Произхода на Aloe arborescens е от Южна Африка, там е по-широко разпространен. Обикновено расте в джобове с богата почва върху скалисти издатини, вариращи от морското равнище до 1830 метра надморска височина. Aloe arborescens е силно разклонен сукулентен храст, който може да достигне височина до 3 метра. Листата на Aloe arborescens са дебели, месести и назъбени, които могат да достигнат дължина до 60 см и ширина до 7 см в основата. Цветът на листата варира в зависимост от местоположението и количеството получена слънчева светлина, от тъмнозелен до жълтозелен към червеникъв до кафеникъв цвят. Цъфтежа през зимата образува конични алено-червени, оранжево-червени или рядко жълти цветни класчета, които се издигат в изобилие над листата. Ето някои насоки за това как да отглеждаме и да се грижим за Aloe arborescens. На първо място ще поговорим за светлината. Когато отглеждате Aloe arborescens на закрито, поставете го на прозорец с много ярка, но не пряка слънчева светлина. Защо казвам това? Случи ми се да оставя растението под LED лампа с много силно светене, около 2000 лумена по спомен, вследствие на което се получи зачервяване, почервеняване по периферията на листата. И в последствие установих, че това е причинено от много силната светлина. Относно изложението, няма значение на какво изложение го поставите, стига да е достатъчна светлината. Ако е вкъщи на прозорец на парапет, имайте предвид, че ако е такъв случай, трябва да завъртате поне 2 пъти в седмицата самото растение, така че да му осигурите светлина от всички страни. Относно почвата, добрият дренаж е от съществено значение за отглеждането на това растение, тъй като прекомерната влага за продължителен период може да причини гниене на корените, а именно гниенето на корените беше основното ми опасение и де-факто се яви като повод за смяната на тази почва. Просто исках да разбера какво се случва с кореновата система и дали е здрава тя, имайки преди, че най-долното листо беше загнило. Въпреки това на този етап ще пропусна слагането на дренаж, защото почвата, която използвам в този случай, е много въздушна и тя не позволява задържане на вода за дълго време, за разлика от почвата, в която Aloe arborescens беше първоначално засадено. Относно подмяната на почвата, най-добрият вариант е да използвате която и да е търговска почва за сукуленти или да си направите собствена подходяща смес по ваше усмотрение. А сега малко информация за температурните условия през зимните месеци. Това растение се внася вътре, когато температурите паднат под 10 градуса. То понася топлината сравнително добре, но няма да преживее силна слана. Aloe arborescens расте най-добре в зони на устойчивост на растенията с средни минимални зимни температури, забележете, от минус 4 градуса до плюс 10 градуса по Целзий. Температурата в моя случай, както се вижда, е около 19-20 градуса стайна температура. Относно поливането, как да поливаме Aloe arborescens? Това растение изисква редовно поливане, но може да понесе кратки периоди на суша. Поливайте обилно, но само когато почвата е суха на допир и избягвайте задържането на вода в розетките. И също така избягвайте задържане на много вода след поливане в чинийката отдолу, която е под саксията, за да избегнем отново евентуалното загниване на корени. Обикновено през зимния период се полива около веднъж седмично. Все пак, ако е прекалено суха почвата на допир, може да си позволите малко повече поливане. Това е в общи линии за поливането на Aloe arborescens.
Сега предстои частта с демонстрация на пресаждането или по-скоро смяната на почвата, за която споменахме по-рано във видеото. Разгледайте процеса и ако има нещо, което бихте искали да оставите като коментари, направете го. Може би има нещо, което съм пропуснал, може би има нещо, което не съм извършил както трябва. Най-вероятно имам някакви пропуски в процеса на смяна на почвата. Ще се радвам и ще ми е интересно да видя вашите коментари по темата. А след тази видеодемонстрация предстои частта с наторяването на Aloe Arborescens. Останете с нас! Както обещах, дойде и момента с наторяването. За целта на това наторяване ще използвам неорганичен тор, който е със състав NPK 18/18/18, като ще разтворим част от него в тази кана с вода, която съм приготвил. Сега ви показвам моят TDS метър, колко частици показва във водата. В случая уреда показва около 280 единици, което е нормално, така че ние сме готови за наторяване. Сега присипвам от този разтвор от каната в чинийката. Растението ще си поеме течността от самата чинийка. И това е достатъчно за наторяването. Можете да приготвяте тази смес и да наторявате практически всеки път растението Aloe Arborescens. Освен всичко казано до момента, не можем и да пренебрегнем лечебните свойства на това растение.
В изцедения сок от листата на Aloe arborescens се намират множество хранителни вещества и микроелементи, които имат противовъзпалителни, антибактериални, детоксикиращи свойства, както и други свойства. Основните активни съставки са B12, витамини А, С и Е, аминокиселини, минерални микроелементи, както споменахме. Също, освен лечебните свойства, то притежава и токсичност, въпреки че Aloe arborescens е известно с благоприятното си въздействие върху човешкото здраве. То може да бъде и токсично, ако се прекали с употребата му. Това се отнася и за всяко едно друго нещо. Също така е добре да ограничите достъпа на вашите домашни любимци до изцедения сок, тъй като той може да има леко токсично въздействие върху тях при поглъщане. Имайте го предвид. С това приключваме днешното видео за Aloe arborescens. Надявам се, че ви е било полезно. Ако имате някакви въпроси, коментари или каквото искате да споделите, моля опишете го долу под видеото. Това няма да е последното видео с Aloe. Ще има и други видеа, свързани с растението, както и с други растения. Благодаря, че останахте с нас. До скоро!